става котенце? Ами, искам да поговорим. А? Душата ти е закачена, иска грам, иска грам. Докът си снимаш задника в Инстаграм, Инстаграм. Толкова си грешна, но не искаш храм. Само бутилка вино и да ти го дам. Искаш статус, моето име Кристиян. Трябва ли да се радвам, че съм бил избран? Аз имам план, но ако не искаш да го следваш, предпочитам да записвам тази аудиописка сам. Не ме ебе дали си при Иван Фифтиман. Толкова токсичен, все едно, че си очистка тран. Не бай точно, няма те оправи Чингисхан. Най-лошата на целия меридиан. Квото и да правиш, винаги си изигран. Направи дете, бате и си до там. Да те дундуркам цял живот, не си познала. Да си се смее, трябва ми покажеш потенциал. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха. Ако не ми покажеш потенциал, потенциал. Точко, казвам ти чао, казвам ти чао, чао. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха, ха. Ако не ми покажеш потенциал. Кучко, казвам ти чао, казвам ти чао. Викам и маймуна, шот скача от клон на клон. Шансът ти с мене беше едно на милион. Слагаш ли престилка в кухнята в новия дом? Ако търсиш домакиня, пробвай я на котлон. Правиш се на монахиня, но си долна кифо. Като в трафик на кръстовище доволно мига. Търси нов чурбаджия да те боядиса. Да позакъпи, да пастира и да те стопанисва. Кучките са добитък, трябва да се вакцинират. Грижи се добре за тях или емигрират. Мълчиш като трогнат с крак или се нервират. Ако и ти си като тях, по-бре ме блокирай. Аз търся спътник, не до животна присъда, в която да съм достоен съпруг. Трябва да съм с хип-хопа до тук. Ако се стигне до там, върви, ставай придворна на друг. Изхвърлям всички снимки в кофата за буклука. Кучко, кучко. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха, ха. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха, ха. Ако не ми покажеш потенциал, потенциал. Кучко, казвам ти чао, казвам ти чао, чао. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха, ха. Казвам ти чао, казвам ти чао, ха, ха. Ако не ми покажеш потенциал. Кучко, казвам ти чао, казвам ти чао, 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 чао. Не знае колко държави има в Европа, обаче знае по какъв начин аз трябва да живея живота. Това ли се опитваш да ми кажеш?